Започна. Прекрасно бе тая Боряна Келейн. Великолепна е. Великолепна е наистина. Започнахме, скъпи зрители, този сезон с ново настроение, с едно готино ново попълнение и с Rolling Stones и с черно фередже. Нали? Така завършва това парче на Rolling Stones. Абе, се си викам, няма ли да е добре да пуснем едно хубаво видео с нашия скъп приятел Димитър Ковачев тире Фънки. Ма как да не е хубаво било? Става въпрос за разкази от масата, под крушата. Абе, нещо с черно фередже. Знаете ли, че почнали да цензурират парчетата си? Те сами. Много специални. Цензура. Черно фередже е цензура. Сегнаха на нас. На чаша кафе ви хващам сутринта. Горчиво или сладко е то? Задължително горчиво. Горчив е живота. Горчив е деня. Горчиво е кафето сутринта. Но пък дава енергия. Твоето какво е? Моето е леко сладко, защото ми беше горчива вечерта. На 9 обаче, тук в столично заведение, вашите фенове ще могат отново да се докоснат до любими парчета. С какво ще ги изненадате? Ами първо да кажа, че 9 септември по традиция винаги сме там, в Маймунарника. Ще ги изненадаме с някои нови песни. Едно лятно парче е убийствено. Смятам, че хората се забавляват. Дори танцово бих казал. А какво се случва на масата под крушата? Тази песен всъщност е написана по истински случай. Имаме приятели, които имат база почивна на язовир Тополница. И тази круша е там. И под крушата една дълга дървена маса и там се случват нещата. Е, четат книги, да. Играят шах, домино. Масата е отрупана с мезета, както се пее в песента. За кого не стават песните на черно фередже? Според мен не стават само за непроходили деца, защото на нашите концерти са идвали доста деца с родители. Имали сме случаи, когато те казват, затова сме ги довели тук, че искаме по този начин да чуят нещата, а не от по-лошия начин от улицата, от обиди и от такива неща. Е, и за хора поритани, които... А точно в Созопол помниш ли? Помна. Когато в амфитеатъра и Тодор каза, като видяхме публиката и се хванахме деца за главата. Семейство с деца. Олеле, майко, викам, какво стана сега? И Тодор вика, тази вечер, вика, ще пропуснем всички песни с мръсно съдържание. И всички деца казаха, о, децата не! Като ревнаха, о, не! Между другото, вече черно фередже има специален цензуриран репертуар. Пък и става много смешно, защото като запееме да бехме малко попинай, да им... И тук ние казваме на-на-на-на-на-на-на-на. А хората отдолу умират от смях и довършат каквото трябва. Ти си човек, за който лятото не е сезон на почивките, но все пак до кой бряг успя да стигнеш? Какво да кажа? Нали, по морето, в Гърция отидах за няколко дена, влязахме в студио, довършихме новите неща, защото ще излиза нов албум на черно фередже. Освен това имам и изненада. Ние си побачкахме тази част, защото сега втръгваме вече по концерти и така нататък. В края на септември в НДК рока ще звучи по друг начин. На 27 и 28 септември ще бъде, да го нарека, една рок-експлозия на стадион Юнак, където феновете ще могат да видят, а за мен е големия Adrian Vandenberg от Whitesnake с бандата си, Unleash също ще ударят зверовито и Led Zeppelin Symphonic, което ще е събитие в зала 1 на НДК. Ще бъде много интересно, защото, да го нарека, обединението на симфонична музика с рока е много готино. Дава едно усещане за пространство, за големина. Само като говоря и настръхвам. Мащаб! Фънки, голяма работа са да фереджето. Аз съм бил щастлив да участвам преди 10 години на един техен юбилейен концерт. Беше в... къде беше? В зал Универсиада. И там беше с всичките парчета, които по принцип без цензура се пееха. Сега, да, има някои попипреливи текстове, но те са, за мен са по-добър вкус, отколкото някои текстове в някои други области на музиката, където уж трябва да се каже нещо
по-заобиколно, а пък всъщност се казва голяма глупост. Те го казват с известно чувство за хумор. И с цяло всичко. И в контекста на цялото. Докато в много от така други изпълнители, когато се споменават такива нецензурни неща, те се казват нарочно, стават тенденциозно. Точно самоцелно, за да станем... Аз си спомням, като бях някъде в 6 или 7 клас и бях взел една касетка на Черно Фередже и се слушах вкъщи. Майка ми ме ошамари. После няма да крия, не беше права, защото стана човек от мене въпреки това, но си мислех, че след като Линкин Парк си взеха Юлка, видя жена за вокалист, не мислех, че има нещо, което да ме очуди, но откакто и Черно Фередже вече се цензурира текстовете, аз пък съм против. Като си отишъл на концерт на Черно Фередже, ти трябва да си наясно къде отиваш. На мен ми направи впечатление, че дори фанелката на Фънки е цензурирана. Да. Надписа на фанелката също е цензурирана, но текстовете... Той заради нас, Крис. Заради нас, да. Но текстовете на техните песни, според мен, са за интелигентни хора. Т.е. да усетиш иронията, да усетиш така... Те не са грубо цинични и грозни, а има ирония в цинизма, който е вложен в текста. Нека да кажем, че има от всякакъв вид, включително и от тия, за които ти спомена. Малко нелегантни, да. Те са много приятни, според мен, като текстове. Да. Това също е много готино събитие, което каза Фънки, че ще се направи, защото срещата на рок-музиката с класическата музика и симфонията, ли, както го каза той, предполагам, че с филхармония ще се свири цялото нещо отзад. Може би са парчета на Дзепелин, които са направени, аранжирани за голям оркестър. Филхармоничен, да. И това ми прави впечатление. Извинявай само секунда много. Давай. Скоро гледах едни техни колеги от голямата група Better, също Рока Джи, но Яки, и те казаха, че новата класическа музика е рока. И това, аз съм абсолютно съгласен с това нещо, защото, знаете, помниме песни от 70-те, 80-те и е много хубаво, че тези две класически музики се срещат. Да, извинявай, да. Гал. Добре, искам да ви питам, огладняхте ли? Много. Да. Еми, аз огладнях.